Hello! Welcome! Не. Добре дошли в седмичният влог. Днес е понеделник. Часът е 11:54. И сега отивам навън, защото ще си взема да ям. После се връщам и 2:30 трябва да тръгна. Защото съм на пеене. Игнорираме лицето ми. Айде. Хило! Върнах се! Имаме баница, гайс. Баница. Така че сега ще си мънчвам, ще си хапвам. И живота ще е муа. Така че до малко по-късно. Баба. Вижте я. Аз след малко трябва да се оправям и да тръгвам. Окей. Не знам как беше този звук, never mind. Да. Времето. Why? Why it's like that? Трябва да си взема чадър. Задължително трябва да си взема чадър, хора. Аутфит, че вижда ли се? Свичера, дънките, не знам вижда ли се, но да. Времето е отвратително. Отвратително. Ама ще си видим като тръгвам. Час по-рано, като винаги, като обичайно. И не знам какво ще правя. Ама ще си чувам тука. Виждаме къде съм застанала. Аз трябва там да ида. Аз седя тук. Времето е ужасно. Духа, гадно е. И да. Искам вкъщи. Искам се гръмна. Искам си ходя. Приключих. Не мога, разбирате ли? Не мога. Прибрах се. Уморена съм. Боли ме главата. Просто напоследък не знам, чувствам се... Чакай, ма! Просто напоследък чувствам супер уморена. Джиджи! Психически и физически. Утре съм на тренировка. Кажи им здрасти. И да. Така че или ще се видим малко по-късно, или ще се видим направо утре. Ще видим. Hello. Днес е вторник. Йей! Ще ставам да се оправям и ще вляза да си взема душ. И днес съм и на тренировка. Времето навън е ужасно. Вали. Какво става с това време? Как така? Но да, сега ще ставам да се оправям.
И влизам да се изкъпя, така че ще се видим като се изкъпя. Изкъпах се. Мисля, че се личи и сега съм царова в малко в главата, но... Все тая. О, майко. То не е малко. Все тая. Имам една дилема, която е сега да изляза навън. За да си взема нещо за пиене, но... Вали. Ще видим. Всъщност, не ще видим. Аз ще ида да си купят нещо за пиене. Така че ще се видим като съм долу. Върнах се. Игнорираме на какво приличам. Просто... Наистина времето е отвратително. Гадно. Не е студено, въобще не е студено. Обаче е гадно, че вали. Да, взех си нещо за пиене, сега ще гледам малко телевизия, ще си чилвам. И после тръгвам на тренировка, така че ще се видим там. Тръгвам. Не искам да ходя. Но трябва, така че ще пробвам да снимам в автобуса. Gotta catch another fight, yeah. The apple bottom make 'em wanna bite, yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up, if you don't know, now you know. If you broke, Put your hands up, feel the beat. Стигнах. Игнорираме светлината колко е зле. Просто игнорираме. Put your hands up, feel the beat. DJ Junet. Окей. Молим се. Спрем да е вътре. Спрем ми? Окей. Наваляме. Навън заваля. Наваляме едно, ма хубаво така стабилно. Сега понаваля, но... Какво да се прави? Верно. Wait. Сега ще се пробличам и ще се видим по-късно. Hello! Днес е сряда, което означава, че след малко буквално трябва да тръгна, защото съм на урок. Ей! Плюс това си навиха алармата за 9 и станах в 11. Успах се зверски и да. Просто не говорим, окей? Да. Да. И сега се оправя малко по малко и ще тръгвам. Така че до след малко. Hello. Again on that spot. Там има Spider-Man. Да. Имам половин час. Естествено стигнах рано. Да, времето е... потресаващо зле. Да. Исках да ви снимам Spider-Man, там обаче има хора, така че не мога. След малко ще влизам сигурно. После ще свърша и ако не завали, ще изведем Джиджи. За тези, които не знаят коя е Джиджи, това е кучето ми. Видяхте в началото на влога. И да, споменах ли, че днес е сряда? Мисля, че да. Не знам. Е момента да ви покажа Spider-Man. Надявам се да няма хора. Но много искам да ви го покажа. О, идва кола. О, тя зави.
лайк. Рандомли. Добре, да, има хора. Имаше хора. Да. Го видяхте. Този Спайдърмен го забелязах, може би, миналата седмица или по-миналата, като идва. И да, сега се радвам поне, че ви го показвах. Сега аз имам време, обаче ми е хладно навън. Нали? И ще влизам навътре. Така че, да. Аутфит, свичер, яке, дънки, обувки. Да, косата ми е топа. Това е място. Приключих. Вкъщи съм, това съм предхода. Някакви двама тук ще идват и просто един е такъв. Може ли Фейсбука ти? Първо, кой подиолите използва Фейсбук в днешно време, защото аз не. И му го дадох. И просто аз не влизам там. Но беше някакъв, може би 30-40. I don't know. Просто от някъде дойде. Да. Не е добре. Чакам Вики и ще ходим до китайска, защото трябва да взема тетрадка. Плюс това хора, утре първия ми урок с Леар Дукле. Ако не знаете кой е Леар Дукле, ще оставя снимката тук. Така че да. Помощ. Hello! Днес е четвъртък, което означава, че имам урок с Леар Дукле. Искам само да видите. Вижте я. Чакайте. Да. Сега се оправям. Имам текстове. Два комедийни монолога. Което означава, че трябва да търся драматичен монолог, басня и стихотворение. И сега ще се оправям и ще тръгвам.